102 причини да гласувате с преференция за мен. Заради 102 изпълнени задачи. Ето какво направихме за безопасността в София. Изготвихме законопроект, с който се дава възможност на Пътна полиция да контролира скоростта по улиците чрез общинските камери и така да налага санкции на нарушителите. Изработихме и приехме пакет от 20 мерки за пътна безопасност. Всяка година даряваме светоотразителни гривни на всички първокласници в София и организираме безплатни обучения за млади шофьори. Поставихме ограничители на скоростта и 32 табла за скорост из целия град. Въведохме иновативна червена маркировка за по-бързо спиране на автомобилите преди пешеходни пътеки. Изградихме пешеходни острови на натоварените булеварди и дарихме 5 камери за скорост на полицията. Гласувайте за ГЕРБ-СДС с номер 76 и ме подкрепете с преференция номер 102 за общински съветник.